Здравейте, хора! В днешното видео ще играем и Minecraft PvP в Hypixel. Отивам и първо на Bedwars. Окей, това съм аз. Duck554. Както гледате последно в третото. Тук взимаме вълна и отиваме напред. Ще ми трябва кирка, ама ще направя нещо. Последни 5 блока и няма да ми стигна до там. Да, той чак не видя. Окей. За ябълка. Идва? Не идва. Забрах да взема кирка, но нищо. Сега само да ни падна. Ой, някой идва при мене. А да, той още жив. Опа, чуса. Да видим. А, той го няма. Той... Браво. Както го няма бързо. Ето така. Бързо. А, така. И бързо при мен, защото както гледам някой иска да отиде при мен. А, така. И отивам и при зелен. О, само жълто стана. Окей. Ахаха! Не успя. Окей. Бързо. Значи тази игра може да победя. Ще си взема... Къде е? Това. А така. И да. Давам вътре това в честа. Това си взимам. За да направя още блокове. Да, така. Да, готово. Сега отивам към него. О, за малко да падна. Къде е жълт? Не мога да го видя. За малко. За малко. Ай, как така бе? Окей, той маче ще победи, да. Защото ми прекъсва, много прекъсва и то дори. Да, точно така. Кой е пръв килер? Това е той, после втори и аз съм трети с един кил. Окей. Първи чест. Това ли е правилна? Да. Да, точно сега паднах. Ще отида тук, за да може да взема първия чест и веднага да отям на спаун. Ще отидя при този. Да видя дали някой там. Да, както гледам има някой. За малко, ама видях как има никнейм там. Окей, 12 хора от 12, след 10 секунди почва.
Отивам и още един път на Skywars, където има повече хора. Да, 15 секунди, точно дойдох на време. Та има диаманти. Speed bridge. Окей, направих speed bridge. Окей, трябваше да слезна и тогава. Ой, то веднага почна. Отивам при този. Окей, ще опитам и сега без реш респект да видя как ще стане. Дали ще е по-добре. Да. Не беше много добре. Окей. Още един път. Сега 5 секунди до старта на тази игра. Окей, и готово. Let's go! Пак тази мап. Окей, 10 блока. Окей, easy вен. Окей. Давам с това си взимам, това така и айде нагоре. Четирси. Камъка! Окей. Спасих се. Така, ако ще вода, щях да го сложа под мене. Защото аз умея water clutch. О, да. Браво. Умрях. Сега ще направим и последна игра от Skywars. Сега. И видеото ще свърши. Ако искате повече видеа, абонирайте се за канала. Само пак да ми стигнат блоковете, както миналия път не стигнаха. Шит, как го направи този бе? Окей, направи го. Клач. Какво направих? О, да, много бързи бяха. Значи и за това видео беше всичко. Ако искате повече видеа, абонирайте се, дайте лайк и за сега чао!